военните се включиха, като създадоха допълнителни патрули, подсилиха се силите в тила на гранична полиция, координират се взаимно и работят заедно екипите на гранична полиция и военните под координацията и ръководството на гранична полиция. Обсъдихме и предприехме мерки по поправяне на пътищата в района, което е много важно, тъй като това дава една мобилност на екипите и възможност да работят. Осигурихме допълнително и ще осигуряваме допълнително техника, с която да наситим този терен, включително дронове, включително безпилотни летателни апарати. Засилихме контакта с турската страна и днес в 14 часа предстои среща между заместник министър на вътрешните работи на България и Турция с директори на дирекции. Така че изключително много разчитаме помощта от турска страна да се засили и да се обърне внимание на този проблем по-сериозно и от турска страна. Каква посока ще бъдат тези разговори? Разговорите ще бъдат да се оплътни зоната от турска страна, тъй като там се събират огромно количество мигранти и когато се събират на големи групи, затрудняват работата на нашите гранични полицаи и силите на Министерството на отбраната. Какво е състоянието на самата граница? Има ли пробойни? Имате ли яснота откъде преминават и как мигрантите от турска страна? Имаме яснота откъде преминават. Мисля, че много се спекулира с пробойните, понеже от средства в тази насока вече са обезпечени. Планирали сме дейностите и Министерството на отбраната започва да ги изпълнява. Но преодоляването на това съоръжение става за минути с стълби и най-често това правят мигрантите. Не си представяйте, че те минават през определени дупки в защитното съоръжение. Те поставят стълби най-често стволове на дървета и буквално за минута или за две минути успяват да преодолеят съоръжението. Така че... Вие казахте, че лично сте го видяли. Да, да, видях записи на камерите как се случва това нещо. Има ли резултати от изварените мерки, които предприехте вече? Има резултати, между впрочем, натиска намалява по-малко, което означава, че мерките в две посоки са дали резултат, не само тези, които изброих, а и цяла седмица интензивно се работи с каналджиите. Аз не случайно казах миналия петък, че по отношение на тях ние сме обявили война. Естествено образно казано, но с цялата сила на полицията и всичките сили възможни, събрахме информация от всички служби, имащи отношение към този въпрос. Направихме списък с лицата, занимаващи се с тази дейност и цяла седмица работи активно с тях. Вече дори изтичат обратни информации, че това ги е респектирало и силно е затруднило от дейността им. Така, ако мога да се изразя, това за мен не е дейност. А това са... вътрешни проверки? Това, което по същия начин текат вътрешни проверки. Имаме няколко такива случаи, в които вътрешна сигурност работи особено активно. Събрали сме всички данни и от ДАНС, и от нашата вътрешна сигурност, и от всички служби за случаи, в които имаме съмнение да са замесени наши полицаи. Работим по тези случаи, ще бъдат предприяти мерки буквално следващите дни в различни посоки. Ами, вие ще ги видите. На фона на това, което казахте, че намалял мигрантският натиск, обаче... Ще има рукади, ще има лица, по отношение на които ще се предприемат и наказателни производства, така че ще ги видите конкретно реализирани тези мерки. На какво ниво са те? На различно ниво са. На различно ниво са, общо взето, до към среден състав, така ръководен. Като цяло. В регионалните дирекции имате предвид и в София? Имам предвид основно, да, в регионалните дирекции по места. Намалява ли? Вие казахте, че намалява натиска, но... В София знаете, че настъпи промяна. Имаме нов директор на гранична полиция. Сега се сформира екип към този нов директор, за да го подсилим достатъчно. Екипа е назначен вече, започва работа. Ще отделим и допълнителни сили, защото тук на място се чувства недостиг именно на ръководен състав, който да координира действията на допълнителните сили, които вече подсигуряват границата. Така че правим всичко възможно да осигурим повече ръководен състав, по-добра координация и мисля, че резултатите се виждат вече. Цифри имате ли ги тези резултати? Можете ли да посочите? Да, ако натиска беше общо взето около 1000 и над 1000 души върнати на ден, примерно за изминалото денонощие, те са малко над 500. Така че има ефект определено. И вярвам, че този ефект ще се засили. През тази седмица отново се заговори за закритото гранично полицейско управление в Болярово. Има ли някакво решение там за преразглеждане заповедта на Рожков? Ние търсим цялостно решение за цялата гранична зона. Случаят там е такъв, че основната част от служителите се намират в това управление, като то вече не е със статута на самостоятелна структурна единица, но като махнем част от администрацията, която е преместена, основните сили се намират там.
А ние търсим да наситим целия район от близо 300 км, като това подразделение е само част от този район. В момента внимателно се ревизира и се обмисля как да бъдат по-добре преструктурирани силите, включително и допълнителните такива, за да има по-добър ефект от тяхната работа. Ните как ще бъдат включени в... В момента не мога категорично да ви кажа, че няма да бъде върнато. Мога да ви кажа, че в рамките на следващите седмици 2-3 ще бъдат взети цялостни решения за цялата гранична зона, в това число и за Болярово. Ситуацията в бежанските центрове каква част от капацитета? Коментарите са, че буквално са препълнени, да. За момента отворихме едно от фургонните селища, осигурили сме всички условия там. Не бих казал, че капацитета е изпълнен, тъй като има още едно фургонно селище, което не е отворено към този момент. Вярвам, че мерките, които взимаме, ще дадат резултат и няма да се стигне до препълване на всичките налични възможности за настаняване. А тук в Елхово ще бъде ли отворен център в Елхово? За момента не е необходимо. Ако възникне такава необходимост, силно вярваме, че няма да възникне такава необходимост. В Харман и в Елхово. На територията на разпределителния център. Към Стоянов, да. По какъв начин ще се включат военните в опазването на българската граница и българо-турската граница? Към момента имаме над 350 човека по заявка от Министерството на вътрешните работи, които усилват охраната на държавната граница с наша готовност до още една седмица да станат над 500 човека. Какви са техните правомощия на границата? Правомощите са такива, че ние извършваме наблюдателно-охранителни действия, но това може да стане едновременно само с граничен патрул. Усилваме с военна полиция, които имат функции за задържане. Така че ще може и самостоятелни патрули от нашата страна се дават. Откъде са командировани военните? От цялата страна. А колко души от военна полиция тук ли са вече? Не са тук. Чакам ги от седми да бъдат тук. Над 4 човека ще дават. Кои са най-големите трудности, които срещат военните тук? Някои от тях не познават района. Имаш ли такива коментари? Няма проблем с патрулирането, тъй като в момента патрулите са вместни с гранична полиция. Гранична полиция познават чудесно района. Нашите хора просто помагат от Министерството на отбраната. Искам да кажа, че имаме и техника над 60 единици. Очакваме и група от следващата седмица, допълнителни хора, които ще започне оглед и, ако е необходимо, на места възстановяване на границата, ако има такива проблеми. А за техническото оборудване има ли някакви проблеми и на граничните, които са има? Знаете ли, големите проблеми, които констатираме, са от лошото състояние на пътищата. Те не са ремонтирани качествено в нито един момент. Няма обезпечена пътна мрежа достатъчно добра, която да позволява бързо и гъвкаво разгръщане на силите. Договорихме с Министерството на отбраната това да бъде извършено в много спешен порядък. Започват такива дейности, така че нашата цел е, обезпечавайки пътищата, да запазим наличната техника, тъй като в момента изключително много е повредената техника следствие състоянието на пътищата. Това не изисква ли процедура по-специфична, възлагане на някакви обществени? По начина, по който планираме да го направим, не. Това ще стане с сили на Североизточното горско стопанство, т.е. няма да се ползват външни изпълнители или ако се ползват, ще бъдат минимални такива услуги, така че предвидили сме го да стане много бързо в рамките, пак казвам, на следващите месец 2-3. За да посрещнем зимния сезон с много по-добра пътна мрежа. Господин вице-премьер, ако днес постигнете договореност с вашите турски колеги, смятате ли, че мигрантският натиск въобще може да намалее не на 50%, а да спре, след като и турските колеги започнат да спират потоците? Категорично една още по-сериозна намеса от турска страна ще помогне, но отчитайте и обстоятелство, че Турция в момента се намира на свой ред под безпрецедентен натиск. Тя охранява много внимателно границите с Афганистан и Сирия и ситуацията в Афганистан, която знаете, че ескалира, води до големи проблеми за турската страна да пази собствените си граници. И аз не мисля, че е плод на нежелание това, което се случва в Турция, а е плод на ангажиране на големи техни сили по опазване на тяхната граница с Афганистан и Сирия. Така че нашата цел е да ги убедим да отделят сили, които да помогнат и с голямото количество наши сили, тъй като толкова много жива сила не е имало на границата от години, да спрем натиск. Да разбираме, че от турска страна почти няма гранична полиция. Към момента ние говорим основно за жандармерия.
турската страна голяма част от силите си от жандармерията ги е изтеглила, за да защитава границата си с Афганистан. И българите. Нашата цел е да върнем част от тези сили по нашата граница, което категорично ще помогне да се уплътни максимално и да се спрат голяма част от опитите да се проникне на нашите. Искате ли помощ от Европа да се справите с поискали този? Искали сме вече помощ от Европа, както техническа, така и логистична, така и като опит. Работим по този въпрос. За сега имаме много добра комуникация, очаквам да има и резултат. Не започва предизборната кампания. Казахте, че този път ще гледате не само да хващате тези, които купуват на място гласове, а тези, които организират. Малко повече какво ще предстои в това отношение? Вече има сигнали, по които работим. Разширили сме възможностите да се използват специални разузнавателни средства, разширили сме агентурната мрежа, много внимателно наблюдаваме районите, особено тези, в които през предходните избори е имало такива практики. Даваме указания по места как да се действа, така че много отблизо следим процесите, ползвайки опита от предходните два избора.